ораторското майсторство е жизнена необходимост. Това да можеш да изразяваш добре и убедително своите мисли и чувства е също толкова важно, както и храната, която ядем. Доста години съм си мислил да се запиша на курс по ораторско майсторство с цел да преодолея своя страх да говоря пред публика. Това, че трябваше да говоря пред публика, изпитваш огромен страх, съзнанието ми се затваряше и аз някак не можех да изпитам удоволствието от това да бъда пред хората. Имах проблем с говоренето, пиша доста добре, но искам да мога и да изразявам с гласа си. Това беше едно изключително приключение, през което навлизахме бавно, постепенно в дълбочина, с много вещина и с много хумор. Търсейки, всъщност намирам това, което ми е нужно в точното време и се радвам, че попаднах в този курс, за да мога да развия, да преодолея собствените си задръжки, особено когато съм пред група хора. За мен беше истинско удоволствие да бъда част от курса Голямата риторика. Най-ценното, което се дава тук е, че ние постоянно ни се дава възможност да практикуваме нашата риторика, нашите речи. Смятам, че научих доста тук. Освен, че преодолявах или все още преодолявам своята сценична треска, тук влезнахме в доста детайли. Аз се чувствам много по-уверен, чувствам се много по-на място тук пред вас. Искам да благодаря на нашия лектор за това, че беше толкова всеотдаен, за това, че беше толкова стриктен и най-вече за обратната връзка, която ни даде. Това беше една среща с ораторското майсторство на много високо ниво, с стандарти. Тук се научих не само да говоря пред аудитория, но и как да го правя. Намирам наистина курса за много полезен и за видеото съветвам всички, които биха го гледали, да се запишат също. За всички, които искат да изкарат този курс, горещо ви съветвам да го направите. Ще откриете ли подозирани възможности във вас. Наистина препоръчвам този курс, за да се почувствате творчески, да се почувствате освободени, да почувствате тази енергия в невроните си, в гласните си струни и тази връзка с хората, която правите чрез думите.